Не, това не смисъл, това е добре. Така е по-добре. Та, какво правим днес? Какво отворите? Какъв е тъмнейл, дето видяхте, да си странно развит? Заинтересова ви? Добре, нека ви кажа, но преди това искам да ви кажа защо съм го направил този клип. Да си всестранно развит, това означава да си способен на много неща. Да си, нека кажем, развит във всеки един аспект, това да правиш пари, това фитнесът да е добър, да можеш да се защитаваш, да защитаваш семейството, да можеш да оцеляваш при всяка една възможност и да си адаптивен към всеки един момент и в същото време твоят ум да е по-здрав дори от твоето тяло, да си психически стабилен, за да можеш да издържиш всякакви трудности и напрежения. Та, какво искам да говоря е за това, че много исках да има курс, който на времето, когато започвах, да обяснява всичко в едно и реших аз да направя такъв курс. И какво ще съдържа този курс? Може би се питате. И, както казах, за хубава гледка, тук се вижда, моят замък. Какво ще съдържа курса? Първо, номер едно, за това как да се развиете психиката, как в трудни моменти, как да се научите да правите нещата въпреки това как се чувствате, защото това да си смел не означава да не те е страх, това да си смел означава да, въпреки да си супер изплашен, все пак да го направиш, както и във всяко нещо, въпреки да си супер изморен, все пак да го направиш, как да развиеш тази способност, това мозъкът ти да не е властен на теб, а ти да си властен над мозъка си и на действията, които предприемаш, как във всеки един аспект да действаш по-добре, по-бързо, по-експедитивно и да вадиш максимума от всяка една ситуация, дали ще е в работа, дали ще е в тренировките, в каквото ще да е, как да подобриш своята психика по такъв начин, че да си готов за всяка една трудност, още преди тя да е дошла, да си закалиш психиката, защото здрав ум, здраво тяло и обратното. Значи това ще е първият, но няма да издавам всичко, което ще има. Втори курс ще е за бойни тренировки и бихте сказали за какво ме е на мен да се науча да се бия, нали? Или поне да съм подготвен да се самозащитя, като аз никой не съм изпал такъв конфликт. Да, обаче с това, което се случва в момента, с всичките войни, които започват, хората станат все по-агресивни и все по-такива, може да се наложи да се самозащитите много по-скоро, отколкото си мислите. Така че за хората, които наистина имат разум в главата и наистина знаят, че те трябва да са способни да се защитят, курсът е за тях, за тези, които не смятат, просто най-вероятно ще станат жертви и няма да могат поне да се защитят в момента или да се защитят свой близък. За какво ще съдържа курса? Ще съдържа първоначалните за начинаещи, стойка при бокса, при борбата, в ММА, в кикбокса, как да удряте, начални комбинации, ритници, долу на земята какво да правите и някои неща, които аз мисля, че биха помогнали при самозащита срещу човек, който ви напада с оръжие, но това е много относително, тъй като в повечето случаи няма да стане, най-доброто е да избягате, но ако сте в такава безизходна ситуация, може би ще ви помогнат и техниките, които ще ви покажа, но най-доброто решение е да избягате. После следващото фитнес и лостовете, калистениката, какво съм научил за моите 8 години вече в калистениката, базови упражнения, които да започнете и оттам, както и във всички останали курсове, които ще си вземете, след като в продължителен период ги използвате, научите много неща в този процес, тогава ще можете да си направите ваша лична тренировка или ваша лична диета или след тая, но всеки един човек трябва да има базовите умения, да започне от някъде, има някаква фундация, откъдето да тръгне и оттам вече да се научи кое е добро за него, кое не е, кое работи, кое не работи. Така, фитнес е калистениката, базови упражнения и всичко така, както казах. И четвъртото ще бъде диета, за това да качвате килограми, да сваляте килограми, нутриенти, които трябва да приемате, кое е добре, кое вдига тестостерона, кое го сваля, кое е полезно,
здравословната диета за сваляне на килограми, именно местната диета с възможно най-малко въглехидрати, това как да качвате, пак отново балансирано с въглехидрати. Всичко е един курс за всичко в едно, който ще може да вземете на цяло или всеки един по-отделно, който си харесате. Ако харесва курса за бойни тренировки, него, ако харесва курса за майндсет, него, без значение. В курса за диета ще вкарвам много неща, различни рецепти, здравословни рецепти, които може да приемате, за да се чувствате по-добре. И всеки един курс подпомага следващия, защото при бойните тренировки изграждате самочувствие, като изглеждате физически добре и сте физически силни, изграждате самочувствие и така. Надявам се този курс да ви хареса. Трябва 5 човека, които да напишат долу в коментарите да, и ще го направя със сигурност, така че коментирайте яко долу. Дано ви хареса и да, мисля, че този курс ще е всичко в едно. Ако ви трябва някои от аспектите, просто отваряйте курса и ще бъде там. Така, нека сега разберем какво означава да си всестранно развит. Тениската на ферето. Мъква и натискай. Както казах, това да си всестранно развит не е просто едно, две или три неща. Това са много неща комбинирани в едно. Като всяко едно от тях е важно за всяко друго нещо, както е важно да си физически силен, да изглеждаш добре, да си мускулист, така е важно да се научиш да се биеш, да се защитаваш във всеки момент, защото никога не знаеш какво ще донесе живота. И, както казах, никой не знае какво ще донесе живота, никой не знаеш кога ножа ще опре до кокала и ще се наложи да правиш нещо, което не искаш, но по-добре да си войник в градина, отколкото градинар на война, нали? По-добре да си подготвен и никога не се случи, отколкото да се случи и да си неподготвен. Така че това да си всестранно развит, което ще учи и курса, е много неща. Това да имаш способността да се адаптираш към всяка една нова ситуация, нов проблем. И да можеш да се справиш с тях, да се нагласиш, да се напасваш така, че да се справиш с тях по възможно най-бързия и прецизен начин. В същото време, но и твоята ментална игра, така да го кажем, твоята психика да е способна без проблем да издържи на проблемите, докато ти се адаптираш и тя да се адаптира с теб и да знае, че това е част от пътя и не да се сриваш при най-малкия проблем, но да може и тя да се адаптира заедно с теб, да се научиш в всяка една трудност как да подходиш. И, нали, както казах и по-рано, че това да е страх и все пак да го направиш, това е истинската смелост, а не да не те е страх, защото няма такъв дет да не го е страх. Всеки го е страх до една степен. Въпросът е да направиш нещото въпреки страха, въпреки умората, въпреки препятствията. В същото време да си способен да си гледаш здравето, да си способен да оцеляваш във всеки момент, да се отглеждаш сам храната, нали, доколкото е възможно, да знаеш как да ядеш качествена храна, в това да си предприемач, да се развиваш, да знаеш как да имаш самочувствието във всеки един бизнес, който започнеш, и това ще го даде примерно бойната подготовка, физическата подготовка, подготовка на психиката ти, която си направил, дали ще е с студени душове, малко знам тук, дали ще е с да седиш и да преосмисляш всеки един момент, как си подходил и как е било по-добре да подходиш тогава, да имаш знанията и уменията във всеки един момент, да си готов, да поемиш все едно лидерската позиция. Така че аз ще се опитам, исках на времето да има такъв курс, много исках, когато започвах, защото не знаех изобщо какво правя, но нямаше, така че реших тия всичките години опити, трудности, провали, падане, ставане, блъскане с главата напред, с краката назад. Да. Не като него да плачкате, като сте за малко отделени от мен, а да сте психически стабилни и силни. И много исках да има един такъв курс тогава,
който да обяснява всичко в едно. Обаче, за съжаление нямаше и затова реших всичките години опит да ги пресъздам аз в един курс, в който много обичам тази дума, всестранно развит, и вие да се развиете всестранно заедно с моя курс. Ако на един човек помогне, ще съм повече от благодарен, ще се радвам. Така че искам 5 човека от вас поне да коментират долу дали нещо такова би им било полезно, дали им би им помогнало в някой аспект, в който се затрудняват и може би ги е срам да започнат фитнес, може би ги е срам да отидат да се запишат на някой боен спорт, може би имат проблем с това да се справят с трудните моменти, с загуба или с нещо такова. С който и аспект да е, ако мога да помогна, ще съм повече от благодарен, така че бъдете готови да станем всестранно развити. Така. И не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите палец нагоре, защото